Като ме гледате, днес ще направя едно леко басейнче като изненада за сестра ми. Завинаги това е говори сега, че извинявайте, моля. Ще направим нещо като такова. Така ще, като джакузи ще е. Да. Това ще направя една дупка, защото там ще е дебел път. Знаете ми. Не, тук ще е, рале. Тук къде чупя? Виж, тук е, виж. Тук ли ще е? В къщата ли? Да. Тупчо. Не, яко е. Ти само ти. Извинявайте, хора. Знаете, че прекъснахме. Да продължаваме. Да, тук ще е. Да, вътре в къщата. Ще сложим вода. Чакай, да чупиш раз. И тук е чупя път. Знам, че първият епизод не беше много интересен, но обещавам третия епизод ще е интересен. И тук сега трябва да направим просто басейна. Да, просто такива смешноти измислихме днес. Значи няма да е тук. Няма да е тук, ще е яко. Разбира се. Ние още все още не сме развити много, но след времето ще се развием. Но все пак ние още сме млади. Ще има поредица на Clash Royale. Да. Акаунта ми, в който играя игри, компютърни игри, се казва Team Fire с още няколко приятеля. Играем. И това още искам да кажа. И да продължаваме да строим. Мисля след картините да сложа нещо като тайни врати или нещо такова. Яко ще изглежда, според мен. И аз така мисля. Но сега тук чупя пейка. Се влявам, хора. Но... Как сложат тук? Няма как да се влизате. Слушайте, хора, но... Много страхотна пейката ще е. Както и да е. Ако я видите, няма да повярвате. Сама я правя. Каква пейка прави? Ела да видите. Навънка съм. После. Тази пейка тук ще стъпя. Това да съм го прибивам. Пейката става на чупена. Направихме малко простотия. Да, правим някои избатки на такива простотики малко. Ще има скоро поредица на Clash Royale и на Mobile Legends. Ще има поредица, нали, с един друг ютубър. Казва се Dino Games BG. Ако не забравя, ще сложа линк в описанието за канала му. И да. Сега продължаваме. Да не разсейваме темата. Да. Още аз не искам много този басейн, но морали се го искам. Може и да не стигнат. Нищо. И ще се справя все пак. Затова аз купая дупки. Ще купаш дупки? Да не ми стигнат толкова, защото не ми се занимава да ходя. Това е детски път. Шумащо. И ще
направим нов бутилник, не знам боя. Но аз съм да се размърда малко врата. И така, да продължавам. Брат стана нов. О, точно ми стигнаха. Става нов по-бързо да правиш ясно. Аз слагам да стане. Добре, аз се седам. Така. Ще затворя и сега секунда. Сега ще го махна. Така. Знам да правиш. Дай, лягай. Трябва да сляза до чист. Сега е време за малко скучната работа. Къде са кофите? Нямате, не се притеснявайте, това е просто една детска реклама. За Коледа. Извинявай, че се чува рекламата, просто така е. Продължавам детския път. Той е тук. И този път какво ще го правиш, Рони? Рали? Това е един детски път, който нямам да ти хареса. Излез навън да го видиш просто. Да, аз нали бях навънка. Видя ли? Да. Този детски път е уникален. Защо го правиш? Той Строя другата част. Ско. Следващия епизод сигурно ще е другата събота или неделя. Така ще качваме клипове. да. Вързето по 2 клипа на седмица. А то пък е Коледа. Да, ще качим клип, ще направим нещо като елхата. Да. Но ние сега няма да... Още не сме завършили. И ще работим още и ще показвам такива работи. През ваканцията с почти всеки ден ще има клип. Да. Но ние трябва за това ние трябва много да се отглеждаме, защото на човек трябва да направи теренно хубаво, защото човека не няма как. Трябва да стигнем на празното. И ето, готови сме. Да. И да, мисля това да е за клипа. Надявам се клипа да ви е харесал. Абонирайте се, дайте палец нагоре. Аз бях Хаброби България и до